Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как да си направите този сладък летен маникюр. За основни цветове използвам червено, бяло и златно. Използвам и ето такъв брокат и гъбичка за омбре маникюр. Тъй като броката има много безцветен лак в него и ако го нанеса директно на нокътя няма да се насити и да се виждат хубаво частиците, първо нанасям върху гъбичката и след това с потупващи движения върху нокътя ми, което придава доста по-пигментиран вид на самия брокат. След това на безименният пръст използвам червен и тъмносин цвят, с които правя кръчета като стъпки в пясъка. Използвам инструмент за точки, с който поставям една по-малка точка като пета и по-широка част, която представлява по-нагоре самото ходило. Тук виждате как се мъча да наподобя такава форма. Използвам и тънка четка с същия цвят, за да дооформя. След това с по-малък инструмент за точки правя 4 точки, старая се в малко по-различна големина. И по този начин кръчето вече изглежда като такова. Повтарям същото и с синия цвят. Ако нямате достатъчно място на нокътя, може да направите и само една стъпка. За средния си пръст използвам ето такова тиксо, което предварително съм си нарязала на множество лентички и съм си ги наредила по ето този начин, за да ми е удобно. Взимам си пинцета. Използвам същия тъмносин цвят, който използвах и за едната стъпчица на безименният ми нокът. Залепям тиксото и притискам добре краищата, за да не попада лак отдолу. Важно е лакът ви, който е основен, да е изсъхнал добре, за да не го отлепите после като отлепяте тиксото. След това нанасям от синия цвят. Старая се слоят да е плътен и без да изчаквам да изсъхва, започвам да отлепям тиксото. Като тук ще видите колко мъчително може да бъде това. Отлепя се лесно от самия нокът, но после трудно махам от самата пинцета тиксото. Даже се отцапах на показалеца си, както ще видите, но после го изтрих с малко лъкочистител и повторих още един път с червения цвят. Ето за това не обичам тези лентички, но пък придават изчистени линии и може да получите доста добър ефект с тях. Както виждате, остават места, които не са съвсем перфектни, затова с бял лак с тънка четка оправям където има следи от тъмносиният лак. И с тънка четка и самият тъмносин лак оправям малко и сините линийки. Реших да използвам една декорация, която да се вържи с цвета на пясъка на безименният ми пръст. Нанасям топ лак, изчаквам малко да изсъхне, след което с малка точица топ лак закрепям самата декорация към нокътя. И това е завършеният маникюр. Много закачлив и хубав за лятото в такива морски цветове. Надявам се да ви хареса и да го пресъздадете. Ще се радвам да видя вашите снимки. Благодаря ви, че гледахте това видео. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, да ми оставите коментар по-долу. Ще се видим в следващото видео.